Здравейте хора, аз съм Крис и това е един нов сървър. Преди съм го свалил. Не съм го направил. Сега ще се гмурна като луд. Гмурна като луд. О, дядо! Бомба! Как едни ученици могат да изкарат малко пари? Обикновено смееме на коли, но това е истина начален капитал. Може да си намерите как можем да го направим? Нямам си никаква идея. Единственият начин, за да доставим всички тези вестници, е да използваме обаче ние не знаем как. Вестници с количка. Активиране. Бързо! Бързо! Пускам. Мога да повярвам, че се получи. Сега ни трябва само един супер турбо и стрелбата на вестници. Силно горе. Къде аз живея? Ето тук живея. Тук ще живея. Какво ли друго ще се Това тук объркат е днес? какво е, тук е скрито няма. Какво е? О, това са други. Това за какво е? Ще спа. Явно тук ще ги хвърлям. Бойни ядки чечи, Ще измисля защо нещо. вселената не ни допуска до теб? Май ще трябва да приемем загубата и да опитаме онова с играйте навън. Леле, направо не мога да те позная, човек. Горките новаци са тъжни, защото не са си взели специалното бойни ядки 4. Лимитираното издание с лимитираната серия бойно снаряжение. Да спим, като гуди. Това не ти ли е малко? Супер си е! Кои са тези новаци? Не, Това аз са къде малките съм? бебета от моето училище, които нямат по-голям брат с приятели, който да прави като Джон бойни ядки 4. О, малките бебчета не могат да се бият с космически катерици. Скачам тут, 3, 2, 1. О, дядо! Добре съм. Не разбирам как са го построили. Добре, хора, бойни топчета, постави! Как са го построили сериозно, хора? Тук. Оле, страхотния хотел! Това е хотела, хора. Как ги направим, му дам един ес. Явно могат да го издържат. Ихи! Пропусна! Трябва да разуча по-добре телепортиране. Остави ги на мен, защото определено те ще послушат някой себе подобен. Катерича форма активирай! Аз къде бях живял? Малко е време, нали?
Колечка. Ще живее към леко. Да, нов дом. Да, не помогна особено. Нов дом. Кажете мен, Бахте ми бележка си. Ще занимава. Още точки, ако нямаме почти в тестото. Новаците много бъркат. Това е много по-добро от битките с големи космически капелици. Да, трябва да е някаква реклама на тази нова видеоигра. Но е доста реалистично. Сега пък какво правя? Ето ви се, че те купаят за големи земни ядки точно като играта. Но там няма никакви ядки. И Това определено ще е един ужасен момент. Чакайте! Да, откъде можем да вземем голяма зерна ядка? Хлебарчо, отведи до магазина за ядри сега! това наистина си е голяма ядка. О, Чудовищни катерички! Елате и си я вземете! не спадат. Сега ще ви довършим точно като дигата! Това е ядко шоу! Тира на покрива. Ние победихме 3 гигантски чудовищни катерици. Не ви трябва бойни ядки 4. Ние я изживяхме наистина. Майче, наистина е по-добре да играем навън. Да спра, да играем. Трябва да направим още едно видео, сладки. Ние победихме катериците и сме свежи и ободрени. Да не би да са спрели да дишат. Все още дишат, но са студени. Мисля, че тези двамата се нуждаят от една доза супа забавно играене навън. Трябват още сладки. Не обичам игрите навън. Той иска да влезем вътре да поиграем на сладки. Пиш. Обоздаймо до банеца. Не пише Нещо странно, не е имало вирус на атака от повече от седмица. И е наистина приятно да си седим в стола, да почиваме и да се наслаждаваме на каквото и да е това. Храна е. Така поне мисля. Аз не мога да си почина, защото ако вирусът може да дойде по всяко време, аз трябва да съм готов. Просто веднага го прибери. Полага се, че ги носим само по време на атака. Ей, ние трябва да бъдем готови. Но нещо може да се обърне. Като например, Като да си говориш до куче в училище. Наистина грозно куче при това. какво? Бързо, гардероба! Такни бутона на топчето и стани обратно, човек. Благодаря. Не мога да се превърна. Неизправно, червено колоно дъвка. Приключва се Може би не е да обновим всички боксите за всеки случай. Има опасност на поляната. Просто малка катерица. Чакай. Трябва да го спрем. Трябва да открием кучето Кевин. Веднага. Защо? Ами, ако остане в една форма за повече от 3 часа, може перманентно да промени своята ДНК. Това какво значи? Перманентна промяна в ДНК-то? Значи, че кучето Кевин ще стане само кул. Уи. Чак, чуме как
Подиграваш ли ми те? Необходимо е да се върнеш на незабавно. Няма да ходя никъде, докато не отмъстя някак на тази катерица. Ако не те превърнем обратно до 3 часа, може да си станеш Не. много учен за винаги. Ето къде се качвала сега. Ще го занесем обратно. Уи! Чудесния кораб и... О, не! Предлагам да не водите внимателно целите и да се най-добре вашето куче. Да, и те всички се разтърпият горът Галактикус. О, вярно. Какво ще сторим? Ще го И това беше за клипа, хора. Надявам се да ви е харесал. О, не, чакайте. После ще го изядем. Има още мъничко. Не сме Защо? пробвали едно Имат само нещо. 4 крака и не говорят. Не е ли като земна храна? Искаме да си осиновим котре, с което да играем и да не го изяждаме. О, елемата след мен. Не, това беше за клипа, хора. Ще завършим ето така. Това беше за клипа.